И ключалкица мръсна гадна. Я, Антон, даша ти мамата. Господи, мамата. И той много бранец. Аз ще го скапя да ни сложи. Греш ключалката. Господин старшина, разрешете да доложа. Долагай, Мазаров. Господин старшина, жена ти е дошла при теб. Мазаров, Аз? ти какво образование имаш, бе, момче? Средно, не успя да се взема държавния изпит по практика, господин старшина. На писмен ли тъскасаха или на устен? На устния, господин старшина. Задави се на устния, така ли? Слушай сега, Мазаров. Аз? Ти учил ли си как пред по-старши трябва да говориш? Все не, господин старшина. Казва се: господин старшина, жена ви е дошла при вас. При нас беше с нощи, господин старшина. Днеска дошла при теб.